Здравейте, приятели! Искам да ви запозная с едно нещо, което сигурно някои от вас го имат и се чудят какво е. Намира се ето тук вдясно в жопката, има си специално жопче за него. Ето какво представлява. Кутийка, която прилича до сущ на ключа за запалването, обаче слагайки я в слота, абсолютно нищо не се случва. Просто влиза там и това е. Но, когато поразровите малко и си извадите книжката с инструкции, ще намерите ето това. Още един ключ, който е част от цялото нещо. Сега ще се спра за малко да го извадим. Така, ето го. И когато го поставите ето в този джоб и опитвате отново да запалите, о, чудо! Колата пали с пластмасов ключ. Та, приятели, това ви е резервният ключ. Ако случайно загубите вашият, имате ръкавичка. Хубав ден от господин Грин.